приятели, ти си най-бедният човек на света. А ние имаме. Тя е една от тях. Всички я познавате, чували сте гласа ѝ, най-вече по концерти, то като този. Тя е нашата емблема, емблемата на Пазарджик. И не го прави за пари, на нея просто и идва отвътре. Тя го може. Лили Пенчева. Една от авторските ѝ песни, това си ти. Това сте вие, това е любовта. Това е тръпката, която ни кара да вървим напред и да правим красиви неща. Лили Пенчева, това си ти. Здравейте, Пазарджик!